Слабнало, пак му гаща. Добре, че го каза пред камерата. Всеки си за една друга професия, но няма да я кажа пред камерата. Тръгна вече нашия. Кой бе? Правим кака групата и сега ще да би трябвало да е малко му дай. Всеки един родител, който иска да учи само добре дошъл на екипи. Така че... Галине! Това е натам! Игри на волята. Ето го натам! После има водата игри на волята. Идеш на морето, тия са нови ключки, които тя носи. Той по принцип не обича тия малки. Още, защото отдале ще правим там. Gabi! Марио! Ти с дъската, прикрепи на земи и на Марио дъска. Я виж, какво снимам, че аз не мога да преценя. А? Е, така леко. Въпросът е дали трябва да дигна фотоапарата нагоре, надолу. Нагоре, надолу. За мълчето му студен. Влизай вътре! Сашо! Сашо! Влизай вътре, Влизай! Абе, това буй да им го дадем ли? Трябва ли? Очила нещо. Марио има на Питай я дали им трябват очила. За какво ги донесе очила? Или тия не имат очила са двамата. Аз ги виждам. Ето той е тук, където излиза. Не има очила. Той е с светлици. Това, дето е до треньора, няма нищо не държи. Сашко, той в принцип не търпима е. Това е това Сашко, където избяга. Перми. Той мисля, че не търпи. Ето малкия няма очила, он е следващия. Питай. Чай да питай. Аз съм донесъл очила, трябват ли ви? Не. Не. Пипо! Ела да си сложиме колата, човек. И се избягат. Филип, ела! Влизаш ли, бе? Да? Заедно може да се Мариоска не се е топна. Тебе си топна. Да. Айде, пиле, слагай очилата и го. Обратно!
Айде, вижте трасето! Скачаме с два крака! Тука! Разкрачваш, събираш! Разкрачваш, събираш! Тичаш! Взимаш един зелен конус и го слагаш отгоре. И се връщаш. Предаваш един и тръгва другия. Старт! Тръгвай! Миша, давай с двата крака, давай. Тука 2-1. Давай. 2-1. Тука ситно бягане, ситно. Взимаш един конус, отдели ти. Айде, ти мъжки си, слагай го отгоре. Давай. Бързо бягане нагоре, бързо. Ще паднат ли джобовете, ако ми прибереш телефон? Да. А без дъска ходи по дъното. То вижда ли са нещо? Добре ли? Фащам ли на калър си? Да? Част сама преценят. Ма де, то не съм там.
то е широкоъгълно, така че. Значи, че нищо виждаме. Да, виждаме. Трябва да дигна газа нагоре. Да, вчера го учих да ляга така да се държи, ама го е страх. Викам, трябва да си потопиш главата, няма да стане. Те на басейна го учат да си И то го е страх, защото той като легне, тя му е до тук му идва. Те по гръб мисля, че като гледам костите, те носа им стърчи отгоре, не са съвсем. Да, е до тук, тук. Да. Но всъщност проблема му на него при гърба е, че газа му е надолу. Трябва да изправи. Да, да. А те и утре ли ще са тук всички? Турци, гърци? Аз ще фана заредат дрона и утре ще снимам дрон. Дрон ли имаш? Два. На всичкото отгоре. Защото не мога да се наиграя с един. Как да ти кажа? Не, че ми трябват и двата. Даже и един не ми трябва. Добре. Готова съм смисъл. Аз тук в момента само ще пречим. Затова ми е мисълта. Не. Ти за морето ли? Да, или извън тях. Питам дали има. Значи има хора, които... Ето виж, Аси ли е това? Аси е много... Аси е доста... агресивна. Аха. Тя е мъничка и такова, обаче... Аха. Не, това е куби, бе, това е кобрат. Мале и бака, осачове, няма да остави никой така да си страхотно. Просто страхотно. Отидем да си допия кафето. Добре. Днеска е дрон, бе. Утре. Днеска е по-хаотично, защото още никой не знае коя група, какво ще е първо. Децата още са изнервени. Утре ще е добре. Утре само да не духа вятър. За вятъра? Да, това е проблема. Вятър. Иначе друго не ме притеснява. Но не съм заредил батериите днес. Това е проблема. Ако са следове тук, пак може на обяд да се сложи да се зарежат и следове. Това е някаква яхта с парзалка ли? Да. Някакви маскира. Тук ли умря момчето от аероплан там, какво беше? Да не се бъде умря, да слънчака май. Слънчака е чака. Ама не се бъде. Какво ще се слънчака? 14 км.
Кали имаш ти, бе? Прехвърлям отзад, защото трябва да го ограмотиме. След това минава отпред. Едното винаги е отгоре. Това, което отгоре, ще го прекараме отдолу, после това пак ще бъде отгоре. Това, което отгоре, да биде отгоре, и да... Значи повечето хора имат на инструкция. Сега, обяснявам по-натам. Това нещо се нарича курка. Това се нарича ревер. Това се нарича ръкав. Цялото. Ръкав, ревер. Има така нареченото захващане на дрехата, се казва захват. Захвата не е така, се едно ловиш цаца. Не е така, се едно си каже баца. Лови се малкото пръстче, почва първо. Първо малкото пръстче. Фащате част от дрехата, изгъвате се едно да направите запалка. Оп! Е това нещо. Оп! Е така те ти ръката. Леко с маникюра. Да, така. Сега, така. Не, въпросът е как се започва. Дай една курка на... Да тренираме някакво. Дай една курка. И тук, защото идеята е кокъла да дойде тук. Сега, това. Ама, смисъл кой кокъл? Този или този? Всичките? Хубаво трябва да си стиснеш палеца. Сега ще посиня. Тая курка, между другото, дече сложи, тя е на шампион. Не знам дали това се предава през курка. Гледай. Някой да снима. Снима. Между другото, тая курка е на едно момче, което е първия репетитор. 2 пъти балкански шампион и 1 път. Кой не е слушал етикет? Сега ще го направим. Господин треньор, ама щом е бил синьо, сигурно е бил вице-шампион, едва ли е бил шампион? Ето моят човек. Сърца червени! Правиш тук сега насам някакви снимки. Да, права. Ето. Имаме шестици. Добре, имаме ли още хора желащи за курки? Сега, ловиме захват. Сега мога да ме хванеш. От другата страна. Не, няма да я меташ. Ти само ще я хвърляш. Така. Фащането на захват, айде всеки да хване захват. Къде да го? Окей. Значи първо така и така. Втора, ръката се лови по същия начин. Оп! Само че, моя съвет лично от опит е винаги да се хваща ръкава отдолу, да се събере и ръката се качи отгоре. Така осупваш и правиш един... Ето, видиш ли как ръкава. Покажи, Гери. Виж, нищо няма да ти Покажи, Гери, покажи. Гери, покажи ръкава, къде ще го хвана. Аз си ти щипя! Да събере ловки. Това се нарича двоен захват. Защото с двете ръце на различната посока е фанат. Ако от една и съща страна е двоен еднопосочен, единичен. Ето, двоен от една страна. Това е двоен разнообразен, лево-десно. Това е двоен единичен. И фащаме една ръка отгоре. Ето, зад врата. Фащаш ръката. Ей, виж отгоре на врата, реално. На врата. Фащаш на... Скучно ли е? Да, по-добре там да отиде. Където ли си? Нали няма проблем? Не. Всичко е въпрос на желание. Правиме следното. Тая ръка я вдигаме нагоре и под нея стъпваме с нашото прекрасно глезен. Че моята като на римски пехотинец, вашето не съм го заглеждал, моя крак стъгва е тук. А с другото краче правим това нещо. Тая ръка тегли, а тая горна тук. Чакай да те сваляме, стани да те сваляме. Тая тегли, а тая бута. И крака, контра с крака. Добре, нямаме. Бута я как?
Ето е така. Значи трябва, виж, като вдигнеш ръката, оп! Е, това е. Айде да пробваш. Дай да видиш. Така. Не. Тази ръка я вдигаш нагоре. Това кръче. И с този крак стъпи там. Чай не може. С този дай да плива. Яко се застопорим. Сега тази ръка тегли, а тази Само веднъж, поставя. само да те блъсне веднъж на земя. Добре, няма. Ще ли? Ето как правеше на Надето подсечка. Първи клас. Мамо, успях да се боря нищо. Не само да е Само че не леги върху. Обаче никой не иска да става. иска да лежи. Айде, ставай. Айде, Нико. Ела, Саша, ела, ти малко да поскача. Реално, това направи всички неудобно, само аз няма да правя. Като отдепаш, нито врата мога да направи нещо. Мамо, дай да... Мамо, айде да го покажем на Николай. Ама няма да го пускаш. Няма да си навеждаш. Ти трябва да си защото му остана защото не сте пред на касата. Ники, виж, дай се, не така. Виж, Нико, дай кръче. Виж, така, дай мале. Дай. Къде? Опа! Браво! Ако можеш да нараниш, Не, не. Бета резко ми клика. Ето виж, я го спъна. Сега, минем назад. Когато крака един за друг. Значи, това и този крак те го направиш едновременно. Раз, виж, там буташ. Там ти буташ. Дъж. Браво! И ето нещо. когато Дайте. Сега резко буташ. Раз, аз се случва. Сега, тая тегли натам, а тази просто поставяш ето. Браво! няма бе, спокойно. Айде. Мами, да иска долу и засупва. Айде пак. Айде. Айде. Нищо не ти правя. Айде ти на мен. Айде, Ева. Айде тя, виж. Айде. Виж ме. Дърпай здраво с ръката. Дърпай с ръката. Дърпай. Трябва да ме пърнеш. Айде пак. Ама искам сила да приложиш. Дърпаш колкото можеш сила. Даш сила. Отидете при Мега, отидете при Ева. Слагаш кръка. Не точно. Айде. Айде, давай ме. Давай, дай. Постави.
Искам да го направиш сам. Тази дърпа, тази натиска и крака. Искам цялото да стане в движение. Буквално е в Николай! Фани ме, без да ме аз ще стана сам. Така както той да бъде. Е, това нещо Като часов. Дърпай, разбалансирай мотор. Хоп. Сега, понеже ти имаш опита, сега ще ти кажа какво ще направи. Чакай малко вес. Чакай малко вес. Аз ви снимах, че вече сте на седянка, така че... Прикривайте ме, явате назад, вървете ме. Джампинг джак. Николай, ти е към водата. Сам да Защото Васил, дърпай ме, връщай насам. Слагай крака. Бутай. Ако ти я изтегнеш цялата тръпче, ще да фърнеш там. Затова я тегнеш, това е напред. Айде, какво показвай? Тази ръка. Тази ръка тук. Ама искам това. Ама издърпай. Дърпаш. Не трябва да е страх да паднеш с мен. Като даваш просто на забий земята, разбираш, пази със себе си, но не те е страх да паднеш. Не, обратно. Така, браво. Чай, че Георги ще ме сбяга. Дай ръчичка. Дай ръчичка. Давай. Идва някой момче, колко заиграваш го, ти го заиграваш, не той те. Това с бързината трябва да се тренира. Така, И държиш ръката. а сега да се посмееме малко. Това, което сега научихме на нашата друга лева страна, да го направим на другата страна. Тя вече го знае. Чакай сега демонстрация. Айде да ви видим екипа. Айде демонстрации. Ако не объркам крака. Айде, ако не ви е срам сега. Ще пише, че е Николов, не пише Григоров. Ние тето сме с 2 леви, както вика Мария Аспинов с трип. Какво е раче? Никой има деца. Добре. Гери, направи една Уцикоми Гоши. Не знам какво значи. Не знаеш ли? Не знам какво значи. Има една техника, която ние се базикаме много, понеже вадза е техника на японски. Гоши е фърляне, имаш огоши, карай гоши и т.н. И имахме един състезател, Георги се казваше, който беше много страхлив. И майка му вика, леле, то сега се бори, какво ще правим? И аз по едно време седа и викам, ами сега ще правя една страхотна техника. Цуне маме Гоши. И оттам цуне маме Гоши и така. Сега искам да ви покажа неща, които се случват. Те са чисто демонстративни, които ще ги учиме по време на нашия курс по адаптирано самбо. По адаптирано самбо. Така. Не се да.
Не се е дадал попад. Да. И сега просто нямам. Много ме шокира. Не, той иска само водата и само дъхта. Така. Ела. Сега, техниките, по принцип, те са направени като общ план идея, кое как да се хвърля. Има техники, които се Тук нещо мърда. Ето една от тех, която ние сега разучаваме. Това е техника, която се нарича в самото задно подлагане. И тя е техника, която се хвърля назад. Ето. Оп, хвърлям. Винаги трябва ръката да остане в този, който хвърля, за да има контрол. За да може после евентуално да имаш някаква такава активност. Ето, например, техника, която се хвърля напред. От единичен захват ще направя. Хванал съм ръката, хванал съм тук кимоното. Тая ръка я повдигам, а с лаката вкарвам моето отдолу. Ето е тук. Завъртам се, слагам крака. Оп! Той е пред мене. Нали? Ето. Оп! Опа! Така, има техники, които се правят с дреха и крака. Ето, например, една много хубава техника, казва се ревен крак. Аз, понеже съм бил много работлив, всъщност винаги мързелив, си помагах с моя крак и правех следното. Ритвам плова. Така. И една има, която ние с нея честваме деня на авиацията. Ще лети ли? На въртежа. Ето, показвам. Това е техника, когато се движим в страни. Ще го държа. Дай. Ето. Раз, два, три. Оп! Падни. Деня на авиацията. Как тръгва със страх обаче? Показвам. Дай. Раз, два, Така че ще учим тия техники. Сега аз ви предлагам една снимка всички общо да си направим. Да се приготвяме за втората част. Айде! Гери! Иди. Чакай, душка. Гринята. Айде, принцеси! Айде, елате. Айде! Марио, бързо! Мария! Виж, бързо бе! Айде! Готови ли? Къде е Мадлен? Мадлен къде е? Мама! Тя е вътре. Така, Ето. айде! Ой, аз идвам. Давай, Добре, седай. Ради, стана ли време да... Тук, стана ли време да таковаме? трябва да ги пускаме 11 часа. Благодаря, много си мила и аз тук. Айде. Браво. Добре, сега ги пуснем. Интересуваме, гърчетата бяха ли във водата? Ами има коста се вътре единя. Значи те ще дойдат сега тук. Самбо тук. Самбо? При Ченча. Сега като се сменят да дойдат. На морето. По-добре е тук, отколкото в София, да ти кажа. Ченча ще ги научим. А до това Не. Трябва да жери. Стана ми интересно. Марио! Сягай си тук. Аз съм чучо. Ой, търго. Трава са бодо. Не, трава. Периме, не кам да породим. Ой. Каква е разликата между пирка и кимоно? Ой. Кимоното е с донище. Донище
тук това по принцип трябва да влезе в улите, да не се вади. А иначе като такова си е това. По-дълго е. Аз между другото, свободна борба, класическа борба, джудо, самбо и граплинг. Последното какво? Граплинг, това е ММА, първото е ММА. Коя година? 62-та. 2018. Чай да заставя по-надалеч. По-надалече, не? Последното състезание беше в Чакай, за ти Марокко. кога си имал проблемите? 18 годишна възраст. Подготовката за Барселона Олимпиадата. И след това си започнал да... Наново пак. Верно. Да. Аз мислех, че наскоро е било преди Не. 10 години. 17-18 годишен. Два пъти опит да скачам от балкона, но О, успешно. браво, бе. Що не? Шампион. Да. А между другото, странно, че той е неуспешен. То не е много трудно. Височко. Не, казва Господ, че не трябва. Господ казва. И сега съм си щастлив и Да. се радвам. Виж колко ми е хубаво. Да. Така, сега... Европейско шампионство по самбо. Граплинг. Грапинг. Това първото е ММА. Втори имам едно европейско по джудо и едно световно второ и 4 трети места от световни първенства, но това са след операции жестоко. Въобще не е малко. А не, той е бил в количка. 9 медала за 6 години от световни европейски първенства. 3 вида спорт. Аз ставам планче в пясък. Ама наш Тук виждам още едно. съм мошенник. Защото има приеми, Спорта го има са. които не са окей. Например, когато лова захват от горе, Да ги щипиш. там бактимиони, които са дали, аз бежа си. Просто без да види седят. Или ще това тук какво идва така? Не, не е точно. Не е позволено. Не е забранено, но не е позволено. Например, има много неща, които се... Покажи нещо, което е за самоотбрана, примерно. Това, дето е като някой те фане така. Значи, много е важно. Мисля, че направим, искаш ли да направим сега курс след малко за родителите, обедни ги, ще го направим. Някой те лови за косата. Тази картелка ще обличаме ли? Ево, тази картелка обличаме ли? Който няма да е за нея. Не, ще бъде при нас. Да. На Биляна само искам после да видим къде е курката да я Тя даде. вирвода е, Добре, утре сутринта ще направим. Къде са до... Може да сложим дърпаш към твоето чоло и с твоята глава тръгваш напред. Да, и там да се Да, вземат ама Дай. трябва да прихванеш и не. И то ти обесилва. То пръстите отива. Да. Това е нещо, което Ще покажа после един клип на Дубиоза Ела на за Сарс. малко. По тази тема. Ето, например, някой те е хванал за ръцете. Като цяло му Ето тук ме държи. Да речем, не ме пуска. Обаче аз какво правя? Фащам ръкава, събирам го към мене, колкото мога, и тези две пръстчети ръце правят това нещо. Оп. така надолу ли? Не. Само защото като Виж какво сетиш се по-къде получава. да остане. И ще пуснеш всичко. Най-слабия пръст кой е? Ема трябва да имаш силни ръце. Те си папа. Най-слабия пръст в ръката кой е? Малко. Малкия. Палеца. Верно. Абсолютно. Защото е сам. Винаги, когато ловиш, когато някой се катери на въже, не се лови така, а се лови така. Да, ти палеца. А палеца, дай го. За контра. Палеца. Това е контра, бе, човек, гледай. Отива на Ким. Хай. Да. Чао. Тук. Слагайте. Видиш, и ревер крак се прави на една и съща страна. Ако съм фанал този ревер, лова този крак. И го дърпам в страни. Защото фани Любчо. Ето Любо ме фана, фани ми кръсо. В момента, както прави грешно нещата и дигне крака, аз с един скок, както съм го хванал, ще скоча в него. Оп! И Любчо е свършил курс. Разбрахте ли? Значи,
Това се прави, ако стигнем кръка много високо, този го подпираме, това е друго. Ако ще правим ревер крак, той се прави на същия. Дърпаш, Аз съм мокър. Деде ги обуя. поставя. Това държа пясък, бе. Ще се оживаш целия. Който направи тази техника както трябва, ще го науча на това нещо. Дай. Какво флорчиш, бе? Дай насам. Ето ден на авиацията да видиш. Ето. Айде само, двойки. Извинявам се. Ние показваме. Всеки да си избере партньора. Казвам. Ръкав. Ревер. Това се казва двоен захват. С двете ръце. Когато се каже двоен единичен, значи е от едната страна. Едностранен, най така ще го кажем. Двоен едностранен. Този как се казва? Двоен двустранен. Двоен. Този как се казва? Единичен. Този единичен. Единичен. Двустранен или едностранен? Абе като единичен. 3 минути. 3 минути. Забави дето в 4. Гледат се изпознали геометрия. Захвата трябва да го хванете горе-долу около врата. Шефе. Шефче, или малко направи. Около врата ловите. Лови се с малкия пръст, тръгвате да ловите и прибирате палец отгоре, като запалка да стане. В никакъв случай не ловите по този начин. Има такива, които се едно цаца ще ядат. Така нема. Има фаща здраво. Ръкава се лови от долната страна, единия начин, от долната страна, събирате хубаво дрехата и завъртате ръката, за да може да оберете този луфт. Фани ми ръката. Ако той не е фанал така, а е фанал леко туде, тази ръка се движи. Сега един тънък момент има. Винаги, когато почнете да ловите някой добре, дланите те да са ви да гледат нагоре. Ако Галин ме хвани ръката е тука и я събере, събери хубаво. Аз не мога нищо да направя. Обаче, ако моята ръка е така и Галин ме хване, аз фащам неговата и завъртам. Така че винаги гледайте да сте с дланите нагоре, когато има някаква конфликтна ситуация. Не го говоря за самото, говоря го за лично самоотбрана. Ръцете да са ви така. Ако са ви така ръцете, дай се ръцете. Вижте, ето тук ще го фана и ще вдърпам. Обаче ако са така, дори да посегна да ми сваля ръката надолу, аз ще фана. Това ръцете са така. И сега, първа техника, която ще учим. Така нареченото задно подлагане. Любче, всички искам да гледат. Фащаме ръкав. Фащаме врата около врата. Ако е по-висок от нас, ловим ревера. Ако е по-нисък, като този запартък, ловим отгоре. Значи, когато е по-нисък тук, когато е по-висок тук. Ръкава се лови на едно и също място. От тази страна, отдолу и нагоре. Ако човека е с дълги ръце, както е Галин, колкото по-нагоре хванете ръкава, толкова по-добре. Демонстрирам защо. Ако аз съм хванал Галин, Любче мини там. Ако аз хвана тази ръка тук, ето права, колкото и да го тегла, вижте колко идва. Ако хвана обаче по-горната страна, вижте колкото ви задърпа. Много е важно да знаете да имате какво. И техниката каква е? Хванали сме ревер, хванали сме ръка. Там, където е ръката водеща, там атакуваме. Техниката е с хвърляне назад. Има техники за хвърляне назад
Има техники, които хвърлят напред. Има техники, които се стреми. Тази е назад. За да не се наложи да го дърпам и да хвърлям сила за назад, аз направо ще го атакувам. Тая ръка се изправя нагоре, тази също. Двете ръце се едно държите волан на кормил. И крака, моя крак. И тази ръка се движат заедно. Оп! И вижте го Галин как стъпва. И остава само втората част, да сложи крака. Показвам го още веднъж. И всеки да хване по двойки, ние ще минаваме да гледаме с Галин. Тая ръка, нагоре и крака заедно. Ето. Дори може ето тук с рамо да си помогнем. Оп! И тогава вкарваме това нещо. Тази ръка тегли, а тая поставя Галин долу на местото. Ама други трябва да чака да пада. Ние с теб се въргаляме после. Кристияне, готов ли си? Айде с Морис. Айде. Давай. Любо, аре. Паща ми. Айде, Ами така. И правим само. Оп. Оп. И след това правим така. Оп. И това. Айде. Това ще е отдолу. Така ли ще бъде? Така че се ходиш още в прото на шамандурата? Да. Стани тук. Ама сила искам. Във водата може да си силен. Тук е. Дърпаш и тая нагоре. Дърпаш и тая. Дръпнима към теб. Дръпнима. Айде да видим. Дърпай към теб. Към теб. Айде, Биляна, Ева. Биляна и Ева. Подържаш старо. Ема, много ти е Ема, искаш да се хвърли? Любе, айде. Аре, бе, Мики. И? Айде. Да. Тая дърпа, тая също. Това крак. Оп. Айде пак. Браво, Любе. Мисли. Тази дърпа, тази също. Крака слагаш цялото слято. Къде отиваш? Дърпай бързо. Първо ме издърпай към тебе, да дойде. Издърпай ме. Дърпай ме. Давай. Не сварил съм с... Айде. Никола в България. Шести кой. Ставай, мой. Ставай. Им да обясниш те. Рите. Надава ти погледни. Добре. Само да ти го покажа, ела. Добре, нека сама ще го направя. Аз само ще ти покажа, няма да падаш. Аз дигам ръката и твой крак е да бъде под ръката. Това ли Айде! Да. Веднага те разикръпва зад него. Сега тая тегли насам, а тая бута е натам. Давай. Оп! Добре. Емко! Айде! Дай, крака. Точно така. Айде, пътай се. Се въртира там. Айде, сега. Айде. Айде, фащи го сега за ревера. Фащаш го тук за ревера.
Така. Да, палец отгоре. Браво. Аре, как дърпаш насам. Давай ти. Путай сега назад. Оп. Айде сега обратно. Айде сега обратно. Вие на мечета ли си играят? Айде, да. Айде сега е ред на Мари. Браво. Давай. Васили! Айде, Мари. Не. Ама няма внимателно, това е тук. Така ли ще го пак? Добре. Айде, ще давай. Внимателно да не ме потрошиш. Няма да потрошиш. Горе на център изправи се ме. Давай. Айде сега спи. Айде спи на ръцете. Добре. Видях супер си. Видях всичките. Галинчо? Да. Ела да... Ела да покажа него. И сега правим. Оп! Дай ръка. Айде. Айде. Дай пак. Куби, хващай ме тук. Хващай ме тук. Оп! Браво! Дай ръка да стане. Да, хващаме се така. Писа, тук ръката, тази е тук. Тази е тук. И правим така. Раз. На втория слагам така. Оп. И падаш. Браво. Айде, браво. Браво. Лекичко там. Така. Сега. Борис! Борис да дойде тук. Борис! Браво, скъпи! Дари, браво, супер си. Сега ще не е путаш. Борис не бързо. Я се бързи. Тази ръка. Когато падаш, си изпъваш крака. Слагаш си го тази. Не, така, не пълниш на мен. Така.
Ще да се обръщаш. Да се въртиш към мен. Гледай. Минавам през всички и да видя кой какво е научил. Айде, Дейвид! Пашти го! Не падаш. Бутай ме сега. Бутай. Правиш! Давай. Ей, имаш отсечки, да бер както. Давай, фърли го. Хайде, бе! Така. Всички да дойдат да седнат по тази. Ние просто сме друга класа. Класи, бе. Не, бе, ние сме ариергард, какво беше? Няма да попада. Как е научил техниката Мишовски, къде бърка и какво трябва да поправи. Аз ще ви изпитвам. Давай, хвани любен, надвоен, двустранен захват. Не, двоен захват. Лявата и дясната горе. А, така. Айде, вкарай, бутай. Хвърляй! Бутай. Браво. Силно, Снети, не бе! Ела тук. Още веднъж. Така. Сега, кои беха Мишовски младши и с кой беше? Елате двамата. Сядайте. Айде, така, само че, сега ще го ръкопляскате, защото аз техниката я показвам по този начин. Ето е така и го поставям, не го хвърляте. Не го хвърляте, го поставяте, ставите. Хайде. Дай да видим. това е за родител. Той вижда. Няма изпускане. Дърпай. Оп, това е. Айде сега Без се да падаш. готови. Ти не падаш. Дай сега тебе. Ти не падаш. Добре. Сега, една малка изненада ще подготвим, за да направим правила. Не. По мой сигнал искам под формата на борба да видим кой пръст ще фърли другия. Аз това казвам, че е за родител. Имате ли си вече симпатизант? Така че победите. Готови? Сърца червени! Веднага. Давай! 1-0 за синия. Придържай. Давай, 2-3. Остави там. Тръгваш пръв, няма да се плашиш. Пази се, Габриел. Готови? Став, тръгвай. Веднага. Две. Две от тия, ела тук. Така, борба. Дейвид и Гаврил. Ставай. Какво ти казах, бе? Какво ти казах само? Идвай, Дейвид. Гаврили, айде с... Дали не? Готови. Кой пръв фърля? 2 от 3. Просто Давай. Гавриле, смело е! Паши го фърли. Гавриле, паши Той е контратака. Готови. Давай. Тръгвай, Гавриле. Паши фърли. не поплатим. Сега, понеже тук има едни приятели, Марио и Дейвид се борят. Ставай, Марио. Айде, Mortal Kombat! Сега Марио, дето го гледате това на гърба, защото е медалист от най-важно и големи успех ще бъде след 2 месеца в село Кочериново, за Дивия петел наградата се бори. Държи си нещо, така ще е колана.
ще видите приятелството, къде стигаш само. Сега ще видите приятелството, къде стигаш само. Ай, браво, бе! Дай! Тръгвай! Трец! Готови! Така! Дейвид, сядай, Кристияне, ставай! С Марио! Готови! Давай! Аре, Марио! Ай, Крис! Марио, с него няма стане това. Нещо друго и мисли. Имай този крак. Прави! Ще се бориш, няма да се буташ. Колко секунди? Трябва да ползваш, това да станат прави. Звъни го! Къде отида малко. Защото два пъти вече ги... Я ще се запознавам. Браво! Добре, Кристияне, едно за Кристиян. Да се готви Владимиров. Да се готви, ставай. Готови, давай. С Виктор Мишов. Давай. Викторе, ти си бе. Кристияне! Давай, бе! Кристияне! Давай! Марио, айде, бе! Как ще навива, бе? Кристияне, фани го за колана и лягай! Марио, фани го след отгоре, бе, защо прек? Айде, давай сега! Бъде, Марио! Пащи му пускаме, Марио. Добре! Марио, загърни се. Не съм ти, Емо. Айде! Владимиров! Ники! Ники! Ще трябва да се борим май до вечера тук. Ще. Давай! Дай, Викторе! Давай, бе! Ох, милички. Ема! И ти, ела. Айде да видим. Бащи. Давай, бързо. Бащи. Точно така. Опа! Готови. Айде. Сега малко атракция. Къде е Любен? Любен! Ето го, Любен. Ела, бе, Рожболе нагледно. Галине, ще моля пребориш Любен. Добре, айде. Любен и Галин. Казвам да го набявиш това заплата. Ето шапката и ще стежи се нагаваш. Когато кажем, че работим, да бъдем, ще сядете всички долу. Сега ще направим едно показно в състезателен вид как са нещата. Винаги единия е в единия край на тепиха, другия в другия. Когато се даде сигнал, преди да почне самата среща, те трябва да се позволят и се потискат. Ето.
притеснява. Любо не Ай, Любе! Опа! Ставай, Голе, ставай! Любене! Свирка има ли? Няма той, ти скачаш. Ай, Галини има прическа. Не сега като не пъзгади да ходиш по него. Това ли беше ръкостиска? Браво! За тази техника между другото си иска доста гъвкавост. Ставай! Ставай, да ме. Тия се за реверс се пият. Елене, фаща го за колана, Еляни, бе. Добре. Браво, Люба! Браво! Кръста! Кръста! Мини отстрани! Мини отстрани! Моментно тук върху детето само. Сори, че прекъсвам, но имам проблем. Ще трябва да се кажа на всички. Много успешно събере на родителите днес, за да направят инструктаж, на който всички да се разпишат, защото си дава на големите ректора. Защото какво? Сега всички стан. Всички до един, родители, всички родители до един. Фани Люб. Ето Люба ме, фани ми кръста. В момента, както прави грешно нещата и дигне крака, аз с един скок, както съм го хванал, ще скоча в него. Оп! И Любче е свършил курс. Разбрахте ли? Значи, това се прави, ако дигнем крака много високо, държиме този, това е друго. Ако ще правим ревер крак, той се прави на същия. Дърпаш, оп! Който направи тази техника както трябва, ще го науча на това нещо. Дай. Какво прочиш, бе? Дай да съм. Ето те на вятъка да види. Ето. Ставай тук да гледаш. Стой! Айде сега, двойки. Вие показвате, всеки да си избере партньора. Казвам, ръкав, ревер. Това се казва двоен захват. Двете ръце. Когато се каже двоен единичен, значи е от едната страна. Едностранен, айде така ще го кажа. Двоен едностранен. Този как се казва? Двоен двустранен. Двоен. Този как се казва? Единичен. Този единичен. Единичен. Двустранен или едностранен? Абе като единичен. Три часа за баби дедо в За тия да си изпослани геометрия. Захвата трябва да го хванете горе-долу около врата. Шефе, шефче, или малко на там. Около врата ловите
Лови се с малкия пръст, тръгвате да ловите и прибирате палец отгоре, като запалка да стане. В никакъв случай не ловите по този начин. Има такива, които се едно цаца ще ядат. Така нема. Има фаща здраво. Ръкава се лови от долната страна, единия начин, от долната страна, събирате хубаво дрехата и завъртате ръката, за да може да оберете този луфт. Фани ми ръката. Ако той не е фанал така, а е фанал леко, вей, та ръка си пише. Сега един тънък момент има. Винаги, когато почвате да ловите някакви връбе, дланите трябва да бъдат нагоре. Ако Галин не хване ръката е тук и я събери хубаво. Аз не мога нищо да направя. Обаче, ако моята ръка е така и Галин ме хване, аз фащам неговата и завъртам. Така че винаги гледайте да сте с дланите нагоре, когато има някаква конфликтна ситуация. Не го говоря за самото, говоря го за лична самоотбрана. Ръцете да си така. Ако са ми така ръцете, дай си ръцете. Вижте, тук ще го хвана и ще изгърпам. Обаче ако са така, дори да посегна да ми сваля ръката надолу, аз ще хвана. Това ръцете са така. И сега, първа техника, която се така нареченото задно подлагане. Човек, искам да гледате. Фащаме ръка. Фащаме врата около врата. Ако е по-висок от нас, ловим ревера. Ако е по-нисък, като този запартък, ловим отгоре. Значи, когато е по-нисък тук и когато е по-висок тук. Ръкава се лови на едно и също място. От тази страна, отдолу и нагоре. Ако човека е с дълги ръце, както е Галин, колкото по-нагоре хванете ръкава, толкова по-добре. Демонстрирам защо. Ако аз съм хванал Галин, Любче мини там. Ако аз хвана тази ръка тук, ето права, колкото и да го тегла, вижте колко идва. Ако хвана обаче по-горната страна, вижте колко се ми задържа. Много е важно да знаете какви имате условия. И техниката каква е? Хванали сме ревер, хванали сме ръка. Там, където е ръката водеща, там атакуваме. Техниката е с хвърляне назад. Има техники за хвърляне назад, има техники за хвърляне напред. Има техники за хвърляне страни. Тази е назад. И за да не се наложи да го дърпам и да хвърлям сила за назад, аз направо ще го атакувам. Тая ръка се изправя нагоре, тази също. Двете ръце се едно държите волан на кормило. И крака, моя крак, тази ръка се движат заедно. Оп! И вижте го Галин как стъпва. И остава само втората част, да сложи крака. Показвам го още веднъж и всеки да хване по двойки, ние ще минаме да гледаме с Галин. Тая ръка, нагоре и крака заедно. Оп! Дори може тук с рамо да си помогнем. Оп! И тогава вкарваме това нещо. Тази ръка тегли, а тази поставя Галин долу да стопи. Ама другия трябва да чака да пада. Ние с теб се въргаляме после. Кристияне, готов ли си? Айде с Морис. Айде. Давай. Любо, аре. Това ще ми. Айде, Хващаме така. И правим само. И след това правим така. Оп. И това. Айде. Още изпрата на шамандурата. Ама сила искам. Във водата може да се лепи. Айде, Милина! Айде, Милина!
Мисли. Да. Та дърпа. Та също. То крак. Оп. Айде пак. Браво, Любе. Мисли. Тази дърпа, тази също. Крака слагаш цялото слято. Къде отиваш? Дърпай бързо. Първо ме издърпай към тебе да дойда. Издърпай ме. Дърпай ме. Давай. Хайде. Никола в България. Ставай, моето. И риташ. Надява ти, погледни. Добре, само да ти го покажа, а? Добре, нека само ще го направя, а? Аз само ще ти го кажа, няма да падаш. Как те да бъде под ръката. Айде ли? Веднага те да айде. Сега тая тегли насам, а тая бутая натам. Давай. Оп. Прави. Айде. Темпо! Айде! Дай, крака. Айде, бутим се. Айде, пащи го сега за ревера. Пащаш го сега за ревера. Така. Да, палец отгоре. Пащаш го тук. Тук просто здраво. Добре. Как дърпаш насам. Давай си го тук. Путай сега назад. Оп. Айде сега обратно. Айде сега обратно. Вие на мачета ли си играете? Айде сега рета, Марио. Браво. Давай. Айде, Марио. Не. Няма внимателно, това е тук. Така ли ще го пъти? Айде, давай. Внимателно да не ме потрошиш. Няма да потрошиш. Горе ръцете ми, изправи се, бе. Давай. Айде сега си. Айде смени ръцете. Добре. Видях, супер си. Видяхме всичките. Галинчо? Ела да... Ела да му покажа на него да ме хвърли. И сега правим. Дай ръка. Айде. Айде. Дай пак. Тоби, хващай ме тук. Хващай ме тук. Браво! Хващаме се така. И сега тук ръката, тази е тук. Тази е тук. И правим така. Раз. На втория слагам така. Оп. И падаш. Браво. Айде, браво.
Така, сега. Морис, Морис да дойде тук. Морис. Я се бъзи. Когато падаш, се изпъваш. Ей! Слагаш си го както на тебе. Не така, да ги спънеш на мен. Така. Минавам през всички и да видя кой е научил. Айде, Деди! Пащи го! Пащи го! Ей, имаш всички, да мер както. Давай, фърли го. Айде, бе! Така. Всички да дойдат да седнат от тази. Ние просто си друга класа. Ще лазиме. Не бе, ние сме ариергар. Така, дайте внимателно. Да видим как е научил техниката Мишовски, къде бърка и какво трябва да поправи. Аз ще ви изпитвам. Дай, хвани, любен, надвоен, двустранен захват. Не, двоен захват. А, така. Хвърляй! Нека, нема ли, бе? Ела тук. Айде. Така. Сега, ако взеха Мишовски младши, с кой беше? Елате двамата. Сядо тук. Така, само че, сега ще му да попляскате, защото аз техниката я показвам по този начин. Ето е така и го поставям, не го хвърлям. Не го хвърляте, го поставям. Айде. Дай да ми. Той няма да спускаме. Оп, е това е. Айде сега да се полови. Дай сега тебе. Добре, сега една малка изненада ще подготвим, за да направим правила. Не.
мой сигнал искам под формата на борба да видим кой пръст ще първо ги. Имате ли си вече симпатизант? Така че ако видите той... Сърца червени! Давай! Едно на 0 за синя. Придържай! Давай, 2 от 3. Остави там. Пази се, Габриел! Готови? Старт, тръгвай! 2. 2 от 3, ела тук. Така, борба! Дейвид и Габриел. Давай! Това ти казах, бе. Дейвид и Габриел. Идвай, Дейвид. Готови. Кой пръв пърля? 2 от 3. Давай. Габриеле, ставай! Той е контратака. Готови. Давай. Тръгвай, Габриеле. Пас е първи. Не поплатим. Сега, понеже тук има едни приятели, Марио и Дейвид се борят. Айде, Mortal Kombat! Да, Марио, дето го взете това на гърба, защото е металист от най-важно големи успех ще бъде след 2 месеца в село Кочериново за Дилия петел награда да се бори. Държи си нещо гащата е колана. Сега ще видите приятелството, къде стигам сам. Сега ще видите приятелството, къде стигам сам. Браво, бе! Тръгвай! Добре, дай, стой! Трет. Готови. Така. Дейвид, сядай, Кристияне, ставай. Марио. Готови. Давай. Хайде, Марио! Дай, Крис! Хайде, опитаме се пак. Пърпе го към тебе. Марио, с него няма стане това, да знаеш. Нещо друго измисли. Взимай този крак. Прави. Прави! Давай. Това пъти вече ви... Браво! Добре, Кристияне, едно за Кристиян. Да се готви Владимиров. Да се готви, ставай. С Виктор. Давай. Викторе, ти си бе! Кристияне! Давай, бе! Кристияне! Давай! Марио, айде, бе! Как ще набива, бе? Баща за колана! Кристияне, фани го за колана и лягай! Баща и кръста, а дай! Добре! Добре, Марио! Добре! Добре! Марио, загърни се. Айде! Ела на съм. Владимиров!
Ники! Ники! Кой Ники? Трябва да се борим майко вечер. О, е! Давай, бе! О, е! Ох, милички. Ема! Ела. Ники, ела. Ела. Айде да видим. Давай какво. Видите се, за да иде. Точно така. Опа! Готови. Айде. Да, малко атракция. Къде е Любен? Любен, ето го Любен. Ела бе, Роско не нагледа. Калине, ще мога да пребориш Любен. Любен, айде. Любен и Галин. Сядете всички долу. Сега ще направим едно показно в състезателен вид как са нещата. Винаги единия е в единия край на тепика, другия в другия. Когато се даде сигнал, преди да почне самата среща, те трябва да се позоват и се стискат. Ще да най-напред. Любо не признава. Любо не признава. Опа! Давай, Иван, давай! Любене! Свирка има ли? Няма той, ти скачаш. Ай, Галин има прическа. Сега като някой гадже да ходиш. Столи. Това ли беше ръкостискането? Елене, праща го за колана и ляга, бе. Браво, Лева. Защото какво? Сега всички